Здравейте! Аз съм Краси от 3 Б клас. Аз ще чета отказ от книгата Емил от Льона Берия, написана от Астрид Линдгрен. Иначе няма да ми е сладко, отвърна Емил и всъщност го каза съвсем другояче. Но сега няма да му обръщаме внимание на самолацкото наречие. Всички ядоха колкото можаха и накрая судникът се изпразни. Остана само една мъничка глътка на дъното. Но тази глътчица Емил я искаше. Единственият начин да се добере до нея беше да натъпка цялата си глава в супника. Емил така и направи, а другите чуха как сърба там вътре. Но след това Емил понече да измъкне главата си, но представете си, тя не можеше да излезе. Беше заседнала. Тогава Емил се изплаши, скочи от мястото си и застана сред кухнята със супника нахупен върху главата му. Когато той му закриваше и очите, и ушите, Емил го задърпа и се развика. Лина също се разтревожи. Хубавият ми супник, завайка се тя. Хубавият ми супник с цветята. Сега в какво ще сипвам супата? Това беше моят отказ от книгата Емил от Льона Берия.